И здравейте всички, аз съм Олад TX със следващия епизод на Eternal Gaming. Тук с мен е Живко BG. Той също има канал, пишете линк за неговия канал ще има в описанието. И така, той може да се представи. Да, той си ми каза всичко, така че. Да. Те мърш. Трябва да светим малко е тук. Гледай, те зомбите се спамват навсякъде. Тук има 4 торши, да светим. Да. Значи в сървъра ще има промени като ранг, ще има допълнителни ранкове, които са New Architect, Ultra Architect, Member, Ultra Member и такова, как се кажеш сега. Те питат. И Head Architect. What the fuck, не му пише на български. Това? Не знам какво. Така ви. Не знам. Можеш само с И сега options. относно тук изравняваме за една каштура. Този клип няма да е твърде дълъг, нито твърде къс, защото обработването ми все пак му се иска време. После слагаме музика. Да. Дай това да го... Дай на тук, така. И аз ще така. Нямаш ли флай? Не, тук няма. Май. Няма. Ще кажа на райдера да го адме. Ах, свърши ми дървото. Не бе, аз имам още един стак. Тъй, аре, почваме да. Чакай. Дърво нямаме обаче. Как ще няма, бе? Не дай да доиса. Просто пишеш из. Ух, паднах. Из. Царах. Бързичко ти тук. Ама дървото ми не е много, така че трябва да си го пазя. Къде е дървото? Ти взе ли го? Да. То ще ни трябва по-малко. Ще ни трябва повече камък. От камък ще направим, не? Да, малко повече камък. Дай честрум да направим, искаш ли? Аз ще да кажа, ама каштурка с честрум. Не, каштурка няма смисъл. Дай честрум. То няма толкова етими. Чакай за да си измислим как ще направим. Ето казва стон слабчета. Тук камикадзе. Ох, ще падна. Няма ли? Така добре ли се получава? Да. Хълма, чакай. Тук някъде. Да. Опа. Са най-трудната е така. Аз ще го ладно. Да. И сега чакай. Дай е тук. Види? Да слагаме честовете. Нямаме дърво. Имаме. Най-малко. Така. Остави го там. Кое? Не, трябваше едно. Имаш ли братичка? Ето каква са? Само го чупшатка. Едно, две. Дай, не. Да, чупи едното. Да, ще го чупа. Слагай. Дай само. Да може дей. Да. Ай сега, виж как стана. Чакай сега, аз ще ходя за дърво. Имаш ли в теб дърво? Да. Ела. О, какво яко стана отдалече, айди го виж. Трябва да скачам да умра. Що е? Имам спайдър. Бивам го. И нищо не ми дава.
Пак си направо. С крънца. Оптелка, да. И така въобще за. След като правихме там едни работи. И аз вече съм. Тя ще видя майка. 5 пакет. Винаги мисля, че ми дават ютубър, човек. Защото като ми изпиш това ютубър ли? Да. Виж как стана. Ето това не е често, но да има. Добре. Пък. Отдав. Какво ще слагаме? Няма представа. Остана ли някакво дърво? Дай да посветим. Да. То не ми трябваше толкова, само за честовите ми трябваше много. То, що ни пада листата, иначе има някакво дърво там. В там където са листата ли? Да. Едно дърво, да. Нищо не го махнеш. Не знам, тя се катера. Аз ще скатера, да. My life. Знаеш ли? Да, точки, както казах, няма да бъде твърде дълъг. О, добре бе, бе. Около 12 минути. Ще бъде, около 12, около 10. Т.е. около 4 минути. Така звънеш, така звънеш на тази телефона. Взема един. О, 2. Тук, както казах, с нея е Живко. Той може също да си рекламира канала. Ще има неговият канал в описанието. И да, влизате в канал Gaming. Може да се видим и да ми пишете. Да. Тук веднага се спавнаха 3 скелета. И да, кажи, ако нещо ще правиш смисъл, аз ще помогна. Примерно за 20 абоната ще дадем ли един премиум? Аз ще го дам. Стара. Кое? Премиум акаунта. Аз имам. Ще му дам гиф кода и той се оправя. Steam. На този печеливша. На 20 абоната искаш ли? Искам аз. На какво? То ти ще го теглиш, да аз ще дам. Искам премиум акаунт. Добре, на теб ще дам. Супер мумбър. Сигурен си ли? Да и на тебе и на лекци. За 20 абоната за един премиум акаунт. И после за 40 ще се оправим с тебе, ако сним сервер, става. О, там има още едно човек, виж нататък. Има още един остров. Къде е? Е там. Чакай, аз съм на малко кютно. Чакай. 12 чънка си пусна. Аз съм на 12. Добре. Е, там има един остров. Дай да ходим към него. Ще ни стигне сигурно. Със сигурност ще ни трябва. Само ще паузирам да се експлорот сюда. И така тук съм. Виж къде е остров. С 12 чънка. Само секунда. О, фонито влезна. О, супер. Къде е? Къде е? Аз го виждам. Е, там човек, виж, сам направо. Чакай. Едно малко островче има. Това да не е друг. Да, виж, аз ще споделя. Виж как го виждам аз. Чакай. Гледаш ли? Оле! Това е други айон. Да, ре, ходим към него. Ама той е потекнат. Сещаш се? Не, може да не е. Той не е наш. Видях го. О, фонито! Видях го. Его фонито. Лагва ми. На мен не. Оле, човек, гледай там колко моста има. На една платформа. Трябва да светим. Аре, аз ще хода. Малко ще спирам клипа. Да, поне да идем до там да видим, нали? Добре, все пак съм се ето. Да, забавникам. Аз те гледам, оле човек, това е друг и не е такъв като уния.
Май. Да. Дано. Дано да не е О, протек. друг е. За малко лаг на интернета. И това ще бъде от мен. Благодаря всички, че гледахте. Абонирайте се за мен, ако искате, и ще оставя линк към това. Към, нали, в описанието ще оставя линк и IP на сервера и ще се видим.